това, което ще ви покажа в днешното видео е прословутия стоп с лазер. Две лазерни линии очертават с големината на велоалея, очертават вашия велосипед на около 2 метра зад вас. Реших да го изпробвам, затова го закупих. Захранва се с две батерии, които са, момент само да видим, размер 3x A. Така, да видим какви варианти имаме на светене. Значи това е самия стоп. Виждате, стандартно премигване, няколко вида на премигвания. Честно ви кажа, въобще не бих си сложил стопчи, но доколкото разбрах от един мой приятел, е бил спрян от полицаи, които се заяждали с него, че няма стопи, са си прави хората. Трябва да имаш такава сигнализация за твоя сигурност, да те виждат автомобилите. Разбира се, ако караш вечер, ако колелото ти е някакъв крос, както е моя, и не го караш в нощни условия, не ти е необходим този лазер, но при мен се налага да го карам и нощем. Така, и да видим и самия лазер. Ето, виждате за какво става въпрос. Сега ще го монтираме на колелото и ще го тестваме по-добре. Има две опции. Едната е премигване. Другата е да свети постоянно. Монтира се на тръбата на задната седалка и виждате ефекта, който се получава. Добре, монтажът е много лесен с тази скоба става тук. Имате и допълнително уплътнение, за да бъде по-здрав и неподвижен. Това, което е хубаво, че може да го слагате и махате без да сваляте цялата скоба, за да не ви го гепат, така да се каже. Все пак е доста интересен, виждате. Добре, да го монтираме и да видим как ще изглежда на самия велосипед. Ето как изглежда стопчето, монтирано вече на самия велосипед. Виждате, може да го регулирате, да го наклоните надолу нагоре, така че лазърчето да свети най-добре. Какво да ви кажа, не бих си накичил велосипеда с такива неща, но честно казано, ако полицаите правят проблеми за такава глупост, ще се наложи. Добре, да видим как се вижда. Тук е на доста защитено място под седалката, виждате. Мисля, че е подходящо. Луна парк. Добре, да видим сега и самото лазерче, но преди това да изгасим тук. Общо взето, това е ефекта. Вече си го настройвате. След което затягате. Виждате за какво става въпрос. Очертава велосипеда. Общо взето, това е. Тук има доста препятствия на самия лазер и не може да свети пълноценно. Така че на тъмно наистина ще е доста по-добре. Е, приятели, виждате моето предложение за стоп с лазерни линии. Ако видеото ви е било полезно, дайте едно лайкче и се абонирайте за канала ми, където може да видите още много интересни видеа. До скоро!